Добър вечер. Аспарух Йорданов, пряко от Лондон. Първо, някакви горещи новини около тази кончина, преди да минем към голямата тема за наследството на Тачер. Наследството... Добър вечер, Весо. Всички медии, естествено, отразиха това, което се случи днес и пренасенето на лейди, на баронеса Тачер в историята. Всички така се въртят около една и съща фраза, че за мъртвите или хубаво, или нищо. Това беше общото, тъй като голяма част от хората, които всъщност са били по нейно време и тези, които са били сред редовите работници, сред гражданите на Великобритания по времето на нейното управление, не пазят доста така добри чувства за нея, ако трябва да сме честни, въпреки решаващата и роля на международната сцена за Великобритания. Защо не са доволни? Защото всъщност Маргарет Тачер, освен че показа желязен характер, както след малко ще говорим и с Илиан Василев, и с Чезар Богданов, въведе принципите на управлението на либерализма, на либералното управление на икономиката. Тя точно прекърши така гръбнака на профсъюзите, които бяха всемогъщи, от които тя намери Лондон и Великобритания потънала в отпадъците, буклуците заради стачките. Но това беше един символ. Тя спечелва всъщност прякора си желязната лейди след реч през 76-та, която тя произнася в Кенсингтън Таун Хол и казва, че Съветският съюз е готов да завладее света, като поставя оръжията преди всичко, докато Великобритания поставя всичко друго преди оръжията. В отговор руският вестник Красна е звезда и дава името желязната лейди и така тя възприема това име. Всъщност тя е първата жена министър-председател на Великобритания, както и първата жена начело на голяма политическа партия на острова. Това са кадри, които ние виждаме в момента от Фолклендската криза и войната на срещу Аржентина, където Маргарет Тачер не се поколеба да нареди военни действия в най-новата история на Европа, но е много по-важно да кажем подкрепата, която тя даваше на Роналд Рейган за падането. Точно така, след влизането си на Даунинг Стрит, освен серията от икономически и политически мерки, за да спре спада по това време в Великобритания, тя също така залага доста на дерегулацията, специално в финансовия сектор, гъвкав пазар на труда, както и приватизация на доста големи до тогава държавни компании. Преди да оглави всъщност... Което беше и любима политика на Рейган, когато виждаме на тези кадри. Тя е първата, която така съвсем открито не само заявява, а и предоставя територия на американците, за да разположат техни ракетни установки, както и увеличава ядрената мощ на Великобритания два пъти. Нещо, което от една страна изпечелва доста негодование. Но тогава, страна... по това време, тъй като имаме кадрите и с Горбачов, още преди да стане той генерален секретар на ЦК на КПСС, той беше като член на политбюро на КПСС в Лондон и тогава тя произнесе едни знаменателни думи. I like Горбачов, аз харесвам Горбачов, с него може да се върши работа, казва тогава Маргарет Тачер. И наистина след това дойдоха времената на перестройката. Точно Но така, не всичко беше по мед и масло. Невероятният филм, в който Маргарет Тачер е в роля, Мерил Стрип е в ролята на Маргарет Тачер, показва и обратната страна на нейния железен характер, който, например, не можа да реши проблема в Северна Ирландия. Няма как да не споменем... Ето, това са кадрите от Мерил Стрип в ролята на желязната лейди. Като цяло противоречивата и личност и политика. Можем да видим, че в различните периоди от нейното управление, това, което казва в даден момент, след няколко години, тя прави точно обратното. Както в началото тя е твърдо против Съветския съюз, твърдо против така наречения комунистически строй, след това виждаме, че тя е първата жена в Европа, която на практика затопля отношенията си, за да може през 88-ма година тя да заяви в реч, че вече не сме в студена война, а вече сме на един много по-широк фронт и това е икономическия фронт, в който сътрудничеството е всъщност бъдещето. Въпреки и негативната си политика спрямо Европейският съюз и така общото европейско благо, като тя в началото се противопоставя доста на него. Тя още през 70-те години започва да говори как Брюксел ще има прекалено голямо влияние и това ще окаже въздействие върху самата Великобритания. След това виждаме, че тя е
една от първите, които започнат тези затопляния на тези отношения. Но си за да искаше може парите. По-късно... Тя каза тази прословута фраза. И си искаше фраза. Парите, но искам си за да парите може обратно. По-късно в кариерата си тя не само да помага на развиващите се или на сближаването на държавите в самия Европейски съюз, но трябва да се сетим, че тя играеше също и ключова роля за обособяването на отделните държави на Хърватско и Словения от бившата територия на Югославия. И последно трябва да завършим, не можем повече да... Безкрайна е историята на Маргарет Тачер. Трябва да кажем, че тя имаше обтегнати отношения с кралицата, която днес само каза, че е тъжна по повод смъртта, кончината на Маргарет Тачер. Може би силни характери. Точно така, два силни характера тогава се сблъскаха, защото Маргарет Тачер в цялата си желязност и в цялата си сила и мощ на международното поле малко или много избяга от теориите, според които кралицата искаше малко или много да се води вътрешната политика. Това бе обтегнало отношенията, но не толкова, че да пречи всъщност нито на работата, нито и на възгледите на кралицата, защото в крайна сметка двете успяха да намерят общ език и по този начин Тачер успя да се задържи три мандата на власт, което е... Което се дължи и на гласоподавателите, но след това имаше предателство в консервативната партия и така нататък. Много благодаря. Аспарух Йорданов, пряко от Лондон.